أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Валлахи, радостно е, когато видиш на едно място толкова много хора, и млади, и по-възрастни, които са се събрали с едничката цел да научат нещо за исляма, за религията на Аллах, за нашия пратеник, саллаллаху алейхи васалям, целейки с това нещо да подобрят исляма си, да подобрят земния си и отвъдния си живот. Наистина в тези времена на трудности и предизвикателства, където изкушенията са едно след друго и се предлагат на човека толкова лесно и достъпно, греховете, които се предлагат на хората, така както казва Расулуллах саллаллаху алейхи васалям в хадис, казва: греховете на човек му се предлагат се на сърцето, така както хвърляш дърва в огъня, клонче по клонче, дръвце по дръвце, малко по малко, да се разгаря. И когато едно сърце приеме тези грехове, в него му се поставят черна точка, след черна точка, след черна точка, и много от хората не се усещат, докато цялото им сърце не бъде обвито в черни точки и накрая умре. Но тези сбирки, които ги организираме в цяла България, алхамдулиллах, и които се посещават от наистина много мюсюлмани, Аллах да е доволен от всички, това нещо е изключително важно за противодействие и за здравяване на нашата вяра. Защото, братя и сестри, знаете, че ние сме изправени, винаги сме били изправени и ще бъдем изправени пред множество предизвикателства. Има предизвикателства, които са свързани с нашата религия. Много млади хора, и не само, страдат от редица съмнения, които по един или по друг начин достигат до тях. Чрез интернет, чрез личности хора. Дойде някой и каже ти нещо, това не е от исляма, другото не е правилно, хадисите не съществуват, това не съществува, ходжите не съществуват, не трябва да ги слушаш, всеки трябва да разбира исляма си. Друг идва и ти казва: вашата религия не е правилна, елате в нашата религия. Предизвикателства от най-различно естество. И човек, за да устои на тези предизвикателства, единственият начин, по който може да го направи, е постоянно да се учи, постоянно да си заздравява имана и да си покачва вярата и знанието. Няма друг начин, по който човек може да се спаси. Ако едно време е било по-лесно, заради това, че е нямало толкова огромен набор от информация, която да е достъпна до толкова много хора и да се разпространява толкова бързо. Едно време е имало някой учен някъде си или един ходжа, каквото ти каже, това е. Имало е тук там някаква книга, имало е тук там Коран, даже отпечатан, като в едно село, примерно, само един Коран. А сега във всяка къща имаме по 10 Корана. И въпреки това се чете по-малко, отколкото тогава се е чело. Тоест, виждаме как се сблъскваме с редица предизвикателства, които ги е нямало и не в много далечното минало, ми ги е нямало преди 20 години, да кажем. Преди 30 години ги е нямало, които сега ги има от последните 10, 15 или 5 години. Или последните 2 години. Предизвикателствата, с които се сблъскваме, особено последно време е известно, знаете, всички сте го чували, за изкуствения интелект. Това ще бъде нещо съвсем ново като предизвикателство и вече берем ядове на това нещо. Той постоянно се обучава и постоянно вече ще имаме други неща, с които ще се сблъскваме с него. И единственият вариант ние да противодействаме и да сме в час с нещата е всеки един мюсюлманин да има основен набор от правилни знания в своята глава, в своето сърце. И няма как да се предоверяваме само на технологиите, трябва да продължим да учим така, както се е учило на времето. Да не изостяваме Коран, хадиси, мнения на учените и така нататък и така нататък. Тази вечер ще поговорим за един хадис на Расулуллах саллаллаху алейхи васалям, в който ще засегнем редица неща, който е много интересен. Той не е дълъг. Както знаете, Расулуллах саллаллаху алейхи васалям е бил дарен с джавами'ул келим.
или с краткото, но многозначно слово. С малко думи да казва много неща. Това както е наука, която може да се учи, умение, което може да се придобие, така и е дар от Аллах. И Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям в хадис, предаден от Енес ибн Малик, радиаллаху ан, в сборниците на Бухари и на Муслим, които са двата най-достоверни сборника след Коран и Керим, Енес ибн Малик ни казва следното. Пратеника на Аллах салаллаху алейхи ва саллям ни каза следното. Саласун ман кунна фихи ваджеда халавата ал-иман. Казва три неща, които ако ги имал един човек, то той е вкусил сладостта на вярата. И този увод от Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, нека да се спрем първо на него, казва, ако ти имаш три качества, три неща, значи ти си вкусил от сладостта на вярата. Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям ни казва, че има сладост, вярата има сладост, по същия начин, както ако ядем някаква вкусна храна, било то сладко или солено или пиеме, т.е. физически, когато консумираме нещо, има сладост, нали така? Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям ни казва тук, че имана също има сладост. Обаче, ако продължим тази аналогия и помислим, кога човешкото тяло или кога човекът спира да усеща сладост? Кога спира да му сладни храната на човек? Когато е болен, примерно. По същия начин, ако вярата на човека, сърцето на човека е заболяло, е възможно той да не усеща сладост от имана. Тоест, за да усети човек сладост от храната, от пиенето, от съня и от другите земни наслади, които Аллах ни е позволил, значи ти трябва на първо място тялото ти да е здраво. Не както беше в коронавируса, какви бяха симптомите, спираш да усещаш вкус и мирис. Хората консумираха различни храни и не усеща вкуса, не усеща миризмата. Тогава това нещо дано да е накарало много хора да се замислят какъв ниамет, какви благодати Аллах ни е дал само да спреш да усещаш миризма. Хилядите видове миризми, красивите парфюми, уханието на цветята, на тревата, на гората след дъжд, тези неща, ако Аллах ни ги отнеме само по себе си като сладост, бих казал, че е това достатъчно като наказание. Но понеже всички ние ги имаме по рождение, дадени от Аллах, без да сме се трудили за тях, нито сме плащали пари, не им обръщаме такова внимание. Обаче тогава, тези, които загубиха обоняние и вкусовите рецептори за известно време, после вярвам, че са преоценили това, което Аллах им е дал. И така, за да усети човек сладост от храната и от питието, трябва да бъде здрав. За да усети сладост и от имана, и от исляма като цяло, той трябва да бъде здрав, на първо място с здраво убеждение, което да не е пропито с съмнение. Именно това загатнах в началото, в увода, че ние сме изложени на редица изпитания, които се опитват да ни затъпят тези рецептори и ние да не можем да усетим сладостта на имана и сладостта на вярата. Сладостта от това, че сме мюсюлмани. Ако един човек постоянно позволява, защото тук всички ние сме отговорни, всеки един от нас е отговорен какво позволява, както сме отговорни и се пазим, и четем съдържанието на храните и внимаваме какво си купуваме, да не попадне нещо харам в нашето тяло, да не го изедем, по същия начин, даже по-силно, ние трябва да внимаваме какво допускаме до нашето съзнание. Какво слушаме и какво четем. Много братя и сестри киснат по дълги часове в форумите в интернет и четат как дадени хора спорят за исляма. Примерно, хора, които напълно отричат исляма, спорят за исляма като дали е правилната религия или не е правилната. Или различни секти в исляма, които спорят едните отхвърлят хадисите, сунната, други отхвърлят не знам си какво, трети не знам си какво. И стои в интернет и чете дълги часове и в крайна сметка в съзнанието му остават тези съмнения, които се закачат като малки кукички и тогава в повечето случаи или няма кой да попита, за да му ги разясни, или ако попита и пък му ги разясни, може да не го разбере. Човека може да не се изрази правилно, другия отсреща може да не го разбере. И в крайна сметка оставя една отрова в тялото, която се загнезди вътре в човека, в неговото сърце и почва да расте, да тлее, да се увеличава като тумор. И този тумор след няколко години превземе тялото и сърцето и съзнанието и изведнъж прещрака му нещо на този човек
Или остави религията исляма като цяло, или отиде в едната крайност. Това го няма, другото го няма, това е измислица, това е измислица. И хората си казват, какво му стана на този човек, той до вчера си беше добре. Той си беше добре в това, което ти си мислиш, че е бил добре, защото го виждаш. Обаче вътрешно не знаеш какво се е случвало. Вътрешно е тлеело някакво съмнение, някаква шубахат се нарича на арабски, съмнение в религията, което е загнездило се вътре в съзнанието на човека и е работило 5, 10, 15, 20, 30 години или 50 години и накрая вече става процес, който е необратим. Защо? Защото не се е лекувало на време. А не се е лекувало на време поради две причини. Има само две причини, които човек може да не потърси помощ в случая, що се отнася до ислямско знание. А и до знания по принцип. Две причини. Първата причина е срам, втората причина е високомерие. Затова учените казват, двама души никога не могат да се научат. Единият е срамежливия, прекалено, който го е срам, да попита и втория, който е високомерен, надменен и си казва, какво ще ги питам тези? Те са ми под нивото или други оправдания. И така, тези двамата не могат да се научат. И какъв е проблема? Забелязваме, че точно при такива хора се загнездяват тези съмнения. И този човек после цял живот не може да усети халяватул иман, сладостта на имана. Виждаш го, не идва на таравих, примерно. Не идва на петкратен намаз, първото, което е, с джамаат. Или идва много рядко, или хич. Защо? Защото той не намира сладост. Той знае фарс, но е чува. Обаче той се съмнява постоянно и дори да дойде в джамията, той не намира сладост. Не му е сладко на душата. Не е когато се откланя да се почувства зареден. Не идва на лекция. Защо? Защото не вижда смисъл да идва на лекция. Няма тази сладост, която изпитват нормалните хора, които не са разболети от тази болест. След лекцията хората се зареждат по принцип. Само по себе си, това да се съберем толкова много хора на едно място, знаеме хадиса на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, който казва, че мелайкетата са тук при нас. Обгръщат всички присъстващи с крила. И Аллах ги споменава. Аллах ни споменава нас поименно, че сме се събрали в дом от неговите домове да чуваме за исляма. И Аллах ни споменава пред големите мелайкета. Не само нас, всеки, който се събере по света. И накрая на лекцията, на сбирката, Аллах Та'аля казва, опрощавам на всички тях. Дори да има човек сред присъстващите, който не е дошъл с цел лекция. И на него му се опрощава, заради това, че е с групата. И тези бонуси, тази сладост, тези хора не я изпитват. Затова и не идват. Гледаш ги, странят, отделят се. И става още по-лошо положението. Задълбочава се, то не се лекува. Защото ако дойде, има пък опасност да чуе нещо, да се мозъка му да се размърда, да попита и да се оправи, обаче не. Забележете такива хора, да видите, че постъпват по точно този начин. Отбягват джамаата, отбягват джамаата за петкратния намаз, отбягват таравих намазите, груповите намази в Рамазан, примерно. Отбягват лекциите. И те случва се, получава се като една от група е такава отделена, която хем са мюсюлмани, хем пък не са въобще с мюсюлманите. И тези хора няма как да попаднат, за голямо съжаление, в този хадис. Казва се, 3 неща, ако се намират от даден човек, той е усетил сладостта от вярата. Те изначално няма как тези 3 неща да са при тях, нито пък да усетят сладостта на вярата. И ще видим след малко. Първото нещо, казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, първото нещо, което ако го има у някой човек, той е усетил сладостта на вярата. И то е следното. Да бъде Аллах и неговия пратеник по-обичан за тебе от всичко останало. Това е много важно. Да обичаш Аллах и пратеника на Аллах, Мухаммад салаллаху алейхи ва салям, повече от всичко останало. И това е основно вярване в исляма. Може би понякога не се говори много за това нещо. Но е важно да си го напомняме. И у някои хора може да е малко трудно за разбиране, защото емоциите се включват. И всички ние имаме хора от семействата, които обичаме. Родители, съпрузи, сестри, братя, деца. Обаче в исляма Аллах и неговия пратеник трябва да стоят над всичко останало. Да обичаш повече Аллах и неговия пратеник от всичките ти близки и още повече от тебе самия.
Затова Омар радиаллаху анху казва: Я Расулаллах, обичам те повече от всичко друго на света, казва, освен от мене си. Казва, мене си обичам повече, Расулаллах. Искрен, не лъже. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям му казва: не, я Омар, не. Казва, докато не ме заобичаш повече от теб самия. Тогава Омар радиаллаху анху помълчал известно време, сверил си часовника и казал: сега вече, я Расулаллах, те обичам повече от мене си. Тогава Расулуллах, пратеника на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям, му казва: ето сега, я Омар, сега вече си достигнал пълнотата на вярата и си усетил сладостта от имана. Да обичаш Аллах и Неговия пратеник. Какво казва тук? Да обичаш. Обич. Какво е обич? Къде се намира обичта? В сърцето. В случая, какво се явява обичта? Ибадет. Това е от ибадетите на сърцето. Защото ние сме свикнали да си говорим за намаз, уруч, зекят, хач. Това са ибадети на тялото, на органите. Обичта, наред с страха и надеждата, тези три неща, насочени към Аллах субханаху ва та'аля, в случая обичта към Аллах и Неговия пратеник, те се явяват ибадет. Ибадет на сърцето. И ако ти ги обичаш повече от всичко, ти първо усещаш сладостта на вярата. Второ, за тебе вече ти минаваш в едно друго ниво, на друго измерение отиваш. За тебе вече обикновените неща не са ти така, както са за другите хора. Целият ти мироглед, всичко се променя. Погледът ти за света, настройката ти за земния живот като цяло, за света, за Вселената, всичко се променя. Само ако промениш това нещо. И да си го припомниш и да си го казваш. Да се питаш себе си: кой обичам най-много? Когато си легнеш. Има ли някой, който да обичам повече от Аллах и от Неговия пратеник? Защото това нещо не е лесно. То е лесно да се каже, обаче у различните хора ще е трудно да се постигне. И не е просто набързо да отговориш, ами да се запиташ и да се замислиш дали наистина е така. Дали обичам Аллах и Неговия пратеник повече от всичко. Както Нух алейхиссалам, когато неговия син, когато потопа, Аллах Та'аля ги дави всичките, и Нух алейхиссалам вижда сина му да върви отстрани, да се катери на един връх, на една планина и казва: ей, синко, ела в кораба. Обаче сина му не е бил мюсюлманин, не е повярвал в баща си като пратеник. Казва: не, аз ще се кача, казва, на планината и ще се спася от Аллах, от мъчението, от потопа. Нух алейхиссалам какво казва? Няма спасение днешно време в днешния ден от този потоп. И една вълна и ги разделя и го отнася. Нух алейхиссалам в случая обичал Аллах най-много от всичко, дори от сина си. Ибрахим алейхиссалам с баща си Азар, който баща му Азар има фабрика за идоли. Работилница, фабрика за идоли, продава, това му е бизнеса, прави идоли и всеки един човек идва и си купува бог, божество и си го слага в къщата и си го обожава. И в неговата къща сина му Ибрахим, на най-големия бизнесмен, производител на идоли, сина му казва, става пратеник, Аллах го избира и казва: всичкото това е измислица и лъжа. И хваща и щупва всичките идоли, ги изпотрошил до един и закачва брадвата на най-големия идол, с цел да ги накара да се замислят. Използвайки момента, а той е бил юноша тогава, малко момче, използвайки момента, в който всичките отиват на някакъв празник на идолите вънка, събират се на центъра, той остава, казва, прави се на болен. Той казва: аз съм болен. Естествено, тук е игра на думи. Той не е имал предвид, че е физически болен от болест, а е бил болен от това, което е виждал, че прави ширк. И остава и хваща брадвата, изпотрошил всичко, което има и го закачва брадвата на най-големия идол. И когато всички се връщат, какво става? Казва: не знам, питайте големия, той ги унищожи. Те веднага се сетили, нали, връщат се към здравия разум и разбират, че няма как да се случи неодушевен предмет да направи действие. Нали, той се опитва да ги накара да мислят. Те се замислили, обаче веднага се връщат към болното си вярване и заповядват да го изгорят на клада и така нататък, няма да влизам в историята. Но тук Ибрахим алейхиссалам и баща му Азар. Две различни вселени. Ибрахим алейхиссалам, който е от най-извисените пратеници, Халилуллах, и баща му Азар, който е вечно в Джаханнам и не е повярвал.
Но Ибрахим алейхиссалам, какво изпитание е било за него това? Да не се подчини на баща си. Защото знае, че Аллах е най-обичания. И няма как да се подчиниш на никой, когато Аллах ти казва нещо. Всички пратеници също така са имали такива подобни изпитания. Дори и пратеника на Аллах, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, неговия чичо единия, Абу Талиб, който го отгледал и го възпитал, дори и той накрая не приема исляма. Другия му чичо, миджо му, Абу Лехаб, и той пък е бил враждебен. Но когато има вярата в Аллах на първо място и обичта към Аллах, тези неща не са важни. Човек вкуси ли един път халаватул иман, сладостта на вярата, нищо повече не може да го накара да се откаже от това нещо. Защото няма по-вкусно, по-сладко нещо от тази сладост. Сладостта на вярата. Вкусвайте и първите мюсюлмани, сахабетата, които изоставят своите домове в Мекка, изоставят имуществото си. Всичко изоставят. И се преселват към Медина само с по една дреха, която носят на гърба си. Сухейб ар-Руми, един от известните сахабета, който е бил богат човек в Мекка и тръгва да се преселва, те го обграждат и той си оставя, качва се на един хълм и те го преследват да го убият. Но той се изкачва на един хълм, има със себе си лък и стрели. И започва да стреля и казва на Курейш. Казва им, знаете, а той е бил един от най-богатите. Те го обграждат и не го пускат. Казват, къде си тръгнал ти да отиваш? Дойде в Мекка, направи бизнеса, направи парите, направи милионите и сега искаш да излезеш с всичко, да избягаш при Мухаммед, така ли? Сухейб се качва на един от върховете, разстила стрелите, които е носил със себе си, приготвя си лъка и им казва, зарежда лъка и казва, знаете, че аз съм най-добрият стрелец от вас. Всяка една стрела е точно в десятката, не пропускам. И казва, при мен имам 30 стрели. Ако искате, казва, идвайте, един по един, 30 човека, 30 стрели, гарантирам ви, че 30 човека ще бъдете убити. Обаче, имам и друго предложение за вас. Ако ме оставите да отида и да се преселя спокойно към Медина, към Мухаммед, саллаллаху алейхи ва саллям, пратеника на Аллах, ще ви кажа къде съм скрил цялото си имущество, цялото си богатство и вие го взимайте. Те казали, добре, съгласни сме. И той им казва къде в Мекка е скрил много пари, които е изкарал от честна търговия работа, и те го освобождават. И още когато влиза в Медина при пратеника, саллаллаху алейхи ва саллям, когато го вижда, Джабраил алейхи салям му е казал какво е направил Сухейб. И пратеника на Аллах, саллаллаху алейхи ва саллям, му казва, вика, спечели, вика, твоята търговия. Спечели твоята сделка. Да си дадеш цялото богатство и всичко, което си изработил и направил през целия си живот, само и само да запазиш религията си, да отидеш при пратеника, саллаллаху алейхи ва саллям. Оттам насетне Аллах му дава още и още. Но кой от нас би го направил? Колко хора биха го направили? Той може да си каже, аз ще си изпълнявам исляма тайно. Ще си вярвам тайно, няма да излизам и ще си запазя богатството. След известно време Аллах ще отвори. Но не искат да изпуснат един месец, една година от своя живот, защото знае, че Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям не е вечен, не е безсмъртен. И като го вижда пратеника, саллаллаху алейхи ва саллям, му казва, спечели, твоята сделка е успешна, ей Сухейб. Тези хора какво са намерили, за да го направят това нещо? Сладост, която не могат да намерят хора, които изразходват милиарди за удоволствие. Купуват се частни острови, яхти, всички сладости, които ги наблюдаваме по социалните мрежи, младите са обсебени от тях да имат такъв луксозен живот. Те нямат тази сладост, както и на друго място наскоро споменах. Един от искрените мюсюлмани, който казва преди стотици години, казва, валлахи, в нашите сърца има такава радост и такова задоволство, че ако го знаеха, кралете щяха да воюват да ни го отнемат, защото те не могат да си го купят с всичко, което имат. Не могат да си купят това задоволство. А именно сладостта на вярата. Халяватул иман. Да обичаш Аллах и Неговия пратеник повече от всичко друго.
Ако разширим, само в тази точка можем да говорим много. Аллах и Неговия пратеник. Много хора се появиха, които се опитват да разделят Аллах от Неговия пратеник. Казват, Аллах е едно, пратеник е друго. Което в основата си е така. Аллах е нашия Бог, нашия Създател, ние го обожаваме, Расулуллах е Неговия пратеник. Това е така. Ние не спорим, ние не обожествяваме, не въздигаме Мухаммед така, както някои други религии правят. Ние знаем каква е разликата. Но с тези думи не се цели това. С тези думи се цели друго. Цели се да се разграничи или да се остави Расулуллах в страни и неговата сунна, неговите хадиси и да си оставим Корана да е само той и ние да го четем, да го разбираме както на нас ни отърва. Това се цели. Защото никой от мюсюлманите не вярва и не твърди, че пратеник е на едно и също ниво с Аллах. Това никой не го вярва и никой не го твърди. Знаеме каква е разликата. Знаеме, че той е просто един човек, който е пратеник. Обаче това да си пратеник на Аллах и да си последния пратеник и най-великия пратеник, това е нещо недостижимо. Това е той, Расулуллах, салаллаху алейхи ва саллям. И как се опитват да го разделят Аллах от пратеника? Едва ли не, че това, което го казва Аллах в Корана е едно, а това, което го казва пратеника, салаллаху алейхи ва саллям, в сунната, в хадисите е друго, което абсолютно не е вярно. Защото и двете неща откъде идват? От Аллах. Всяко нещо, което е свързано с религията с исляма, идва от Аллах. Защото Аллах постановява исляма. И може ли пратеника, салаллаху алейхи ва саллям, да си измисля нещо за религията от него? Няма как да стане. Следователно, това, което го казва в Корана като постановление, това, което го казва в сунната като постановление, те са от един източник, от Аллах. Обаче едното е в Корана, другото е в сунната. И това отново е за изпитание на някои хора. Дали ще повярват или няма да повярват. И не забравяйте, че първото нещо, най-важното нещо в този свят е, основната точка е, че всички сме под изпитание. Целият живот е изпитание. В сура Мульк, Тебарак Аллах Та'аля казва: "Аллади халакал маута вал хаята лияблуакум", който сътвори смъртта и живота, за да ви изпита. И смъртта и живота са изпитание. И доброто и лошото са изпитание. Всичко е изпитание. Затова Аллах и Неговия пратеник да са най-обичани за теб. Постановлението, онова, което е постановил Аллах в Корана и онова, което е постановил пратеника, салаллаху алейхи ва саллям, в сунната, са от едно и също място от Аллах. Не можеш ти да ги разделяш двете. И не е правилно да ги разделяш. И не позволявайте някой да влиза от тази врата и да ви вкарва съмнение. Това не е нашата тема на днешната лекция, инша Аллах. В друга лекция ще продължим с съмненията на така наречените коранисти или хадисофоби. Второто нещо е да заобичаш един човек, отново за обич говори, да заобичаш един човек, свой брат мюсюлманин, за нищо друго, освен заради Аллах. Човек, който не го познаваш или не ти е роднина, може да е от друг град, от друга държава, обаче го обичаш само и единствено заради Аллах, че сте братя мюсюлмани, братя по вяра. Обичта, която ви обединява, не е роднинство, не е приятелство, не е бизнес, не е интереси някакви, а това, че той е мюсюлманин и че ти си мюсюлманин. Че той е добър мюсюлманин, отдаден на Аллах и спазва исляма и ти си същия. И това нещо тебе те кара да го обичаш този човек. И казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям: ако има такъв човек, който го заобичате по този начин, тогава ще намериш сладостта на вярата. Там също се открива тази сладост. И алхамдулилlah, има много такива случаи, които са неизвестни, които вярвам, че всеки един от тук присъстващите е изпитал това нещо. За обичал е даден човек, който не му е роднина, който може би от друг град, може и от друга държава да е, били са примерно, работили са заедно или така нататък, учили са заедно и той е бил добър мюсюлманин и някога е срещнали са се и са се заобичали заради Аллах. Тогава, само и тогава ще усетиш какво е сладостта на вярата. Защото не ви е обединило нищо друго, освен Аллах. А който заобича един човек заради Аллах, наградата му е само единствено при Аллах. И третото нещо, казва Расулуллах в хадиса: да ненавиждаш, да те е страх, да мразиш да се върнеш в неверието, след като Аллах те е спасил от него,
така както те е страх и не искаш да се хвърлиш в огъня. Да пазиш религията си, исляма си, след като си мюсюлманин, след като си казал ля иляха илlallah, и си идвал на джемия, и се кланяш, и присъстваш на лекции, и си усетил първото нещо, усетил си сладостта на вярата на имана, да не дойде време, което някой да те изкуши с нещо, с пари, с пост, с съмнения, и да те отклони от исляма и да оставиш исляма частично или напълно, да се пазиш от това нещо, да го мразиш, да бягаш далече от това нещо, така както не искаш да паднеш в дупка с огън, която гори. Да не искаш да паднеш в огъня. Тогава също си усетил сладостта на вярата. Защо Расулуллах салаллаху алейхи ва салям ни казва тази точка, третата? Или това трето качество? Защото знае, че до съдния ден или докато човека е жив, шейтана няма да го остави. Шейтана няма да го остави толкова лесно да влезне в дженнета. В исляма си хубаво кланеш се, говееш, така нататък, обаче дойде с нещо в главата шейтана, ако не може с някакво съмнение, с изкушение, той има 1000 години опит. Цялото човечество, всички са му минали през опита. И той знае, познава човешката психология много добре, шейтана, иблиси неговите поддръжници, и единственият начин, по който човек може да се спаси от него, е само чрез Аллах. Да казваш аузу билляхи минеш шейтанир раджим и да го молиш в намаза и в дуата да те опази от него, да ти помага срещу него, иначе си погубен. В момента, в който човека си помисли, че е много силен и спокойно може да се справи с шейтана, той много бързо ще се разправи с него. Казва да мразиш, да се върнеш към неверието, след като Аллах те е спасил от него. Това нещо го казва пратеника на Аллах на сахабетата, които са били какви? Били са неверници преди исляма. Били са съдружаващи. И тази група хора, или хората, които приемат исляма, след като са били в друга религия, или са били атеисти, те са много пресни и знаят какво е да си неверник. И бягат от това нещо по най-бързия и по най-краткия път към най-далечното място да се спасят. Обаче какъв е проблема? Проблема е, че много от мюсюлманите, то не е проблем само по себе си, но може да бъде проблем в някой момент. Човек се е родил мюсюлманин в мюсюлманско семейство. Майка му, баща му, наня му и дядо му са били мюсюлмани. И той е мюсюлманин и си мисли, че автоматично има имунитет за цял живот, той си е в дженнета. И че няма проблеми. Каквото и да стане, той си е мюсюлманин, което не е така. Тази част е много непозната сред мюсюлманите. Или как човек може да излезе от исляма. Това не се говори почти никъде. И много малко хора говорят за това нещо, избягват, защото не знам, поради една или друга причина. Не е приятна тази тема. Как ти можеш да излезеш от исляма? Има много стъпки шейтански, които могат да те извадят от исляма. Примерно, една от стъпките, ако отхвърлиш сунната като източник, ти излезеш от исляма. Да. Дори да се кланеш, дори да го вееш, дори каквото на хаджа да отиваш 100 пъти. Кажеш ли, няма хадиси, мен това нещо не ме интересува, излизаш от исляма. Според единодушното мнение на всички исламски учени. Иджма. Ако отхвърлиш един аят от Корана, излизаш от исляма. Според единодушното мнение. Ако отхвърлиш фарз от фарзовете, кажеш, примерно за намаза, тези, които отхвърлят сунната и хадисите, казват, няма бежвакът, няма петкратен намаз, има 3 намаза. Излизаш от исляма. Според единодушното мнение на всички учени. И още много неща, които те изкарват от исляма. Едно от най-опасните неща, които те изкарват от исляма и които хората въобще не го усещат, се нарича куфрул и'рад. Неверие на изоставянето. Именно тук попадат много мюсюлмани. Родил се в мюсюлманско семейство, младеж, отива в града да учи и така нататък. Обаче няма нищо общо с исляма. Нито чете, нито слуша, нито пита, нито изпълнява. Това се нарича неверие чрез изоставяне. Просто изоставяш всичко и нищо не правиш. А исляма, вярата е думи и действия. Думи и дела. И убеждение в сърцето. Нали, да кажеш ла иляха илlallah с езика, да го потвърдиш със сърцето и да го правиш с делата.
Но те даже и едно от трите някои хора нямат. Дори и не го е казал. Ако минем сред голяма част от мюсюлманите и ги попитаме да кажат чахадет, ще видите за какво става въпрос. Дали могат да кажат ла илаха илля Аллах и ако могат, дали знаят какво значи. Положението не е добре. И това е една от вратите, през които дори мюсюлманин, който е в мюсюлманско семейство роден, може да се отдалечи и да излезе от исляма. И когато умре, той беше от мюсюлманско семейство. Той е бил, да, ходжата ще го погребе. Обаче дали в действителност, когато застане пред Аллах в гроба, му изпрати разпитващите малайкета, дали ще отговори на въпросите, дали в съдния ден ще отговори на въпросите. Как да отговори, когато той няма нищо от исляма е толкова? Някои хора и на Байрам даже не са влизали в джамията. Дори на Байрам. Кажем, някои влизат в петък, други Байрам на Байрам. Поне влиза, нали? Поне е бил в джамията, направено се джамия. И на Байрам да не влиза. Ето ви начин на излизане. И тук Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва да те е страх да не излезеш от исляма. Така както те е страх да не попаднеш в огъня. Колко от мюсюлманите ги е страх да не излязат от исляма? Много малко. Колко усещат опасността от това да не напуснат исляма? И им пука. Много малко. Особено ако живееш в големия град. Особено ако си в чужбина в някакъв мегаполис и няма около тебе мюсюлманско общество. Гледаш всичко ти е шейтанско, всичко е... няма нищо мюсюлманско. И ти не си пък въобще, нито като малък си минал пред джамията, нито си бил на Коран курс, нито знаеш бисмилях, нито Аллах. Много, много трудно. Освен онези, над които Аллах се смили. Имаме и също така емисари, които бродят по много мюсюлмански села и градове. Най-вече от евангелистите ми сподели колегата преди намаза, че този район и не само този район, за много места в България знам, където се оплакват именно от това. Евангелисти, емисари, които между впрочем, евангелистите са секта, която е отхвърляна и порицана от православната църква. Официалната в България, която е православието, религията, нали, на християните. Според православието, в православната църква, те са ерес. Те са секта и са порицани. И даже те ги отхвърлят, защото тяхното учение противоречи на православието, което се изповядва като официална религия сред християните в България. Но те отиват най-вече в махалите, но отиват и при мюсюлмани също така. И се опитват по един доста елементарен и много ефтин начин, но може и да успяват, може и да не успяват. Но ето ви пример за това как човек може да бъде изкушен. Предлагат парични възнаграждения, материални облаги, манипулация. В повечето случаи, да не кажа във всички случаи, нямат нищо. Те са просто едно такова надуване, памплозност, обещания, празни думи големи, които нямат същност тези думи. Няма основа, няма нищо. Но има хора, които работят. И ако един мюсюлманин, дори да е мюсюлманин от мюсюлманско семейство, няма здравата основа да е стъпил и да знае ла илаха илlallah, да е чел, да е учил, да се придържа към основните източници, да пита учените, да пита ходжите, той много лесно може да бъде отвят, така да се каже. Кама якраху ан юлқа фин-нар. Така както го е страх да падне в огъня. Защо да падне в огъня? Защото ако излезе от исляма, какво се случва с него? Отива в вечния огън, в джаханнам. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ. Наистина Аллах не прощава да се съдружава нищо с него, но освен това прощава на когото пожелае. Аллах не прощава ширк. Какво означава това? Това не означава, че ако човек направи ширк или излезе от исляма и после никой не може да се върне в ислам. Не. Може да се върне. Това означава, че ако човек умре върху ширк, умре като неверник, Аллах не го прощава това нещо. Докато е жив, има възможност да направи тълбе, да приеме исляма отново, да се върне, дори да е бил тук, да е бил там. А ако успее да се върне преди смъртта си и каже ла илаха илlallah
и умре като мюсюлманин, алхамдулилlah. Обаче ако умре като неверник, като мушрик, като съдружаващ, Аллах ни казва: Инна Аллаха ла ягфиру ан юшрака бих. Аллах не прощава да се съдружава с него. Този грях е непростим. Другите грехове, големите грехове, дори да са големи, колкото и да са тежки, ако човек умре на ла иляха илlallah като мюсюлманин и има грехове, които не са неверие, които не са го изкарали от исляма, има две положения. Или Аллах може да му опрости с неговата милост, ако има някакви заслуги този човек, или ще го накаже в огъня на Джехеннем, ще бъде в Джехеннем, ще гори, ще бъде измъчван, но в крайна сметка ще бъде изваден оттам и ще бъде вкаран в дженнета. И всички вие, или може би повечето сте чували за хадиса, на последния човек, който е спасен от Джехеннема, е вкаран в дженнета. Знаете ли го? Чували сте го? Това е доказателство, че ще има мюсюлмани, които ще минат през Джехеннем и ще бъдат вкарани в дженнета. Обаче човек, който е умрял неверник, мушрик, за този човек няма надежда. Остава вечно в огъня. И някои, по принцип аз не искам да споменавам съмнение, но много недоброжелатели гледат някакви съмнения да кажат и казват: добре, това нещо не е ли несправедливо? Защото знаем наказанието какво е вечност. Вечен Джехеннем за неверника. Казват: това не е ли несправедливо от страна на Аллах? Астагфируллах. Един неверник, той е живел 60-70 години, а пък Аллах ще го измъчва вечно. Не е ли по-справедливо да го измъчва 70 години и после в дженета и него? 70 години за 70 години. Не е така. Защото тук не се гледа времето или количеството на живота и на греха на човека, а се гледа тежестта на греха. И какъв грех е направил и към кого го е направил. Тоест тук мъчението във вечността не е заради това, че е правил ширк 70 години, а заради това, че е правил ширк и че е отхвърлил Аллах, което само по себе си заслужава вечно наказание. Той е отхвърлил Аллах, той никога не го е признал. Той не е признал Аллах за създател или за Бог, който да го обожествява. И затова неговото наказание е вечност. От друга страна също така, Аллах Теала знае, че този човек колкото и да се връща, дори да го върне безброй пъти на този свят, той винаги ще избере това, което е избирал. Не, че Аллах го е принудил, но той със собствената си воля това го е решил да го избере. Знаете, примери много има, казва Аллах в Коран и Керим, когато пътуват група хора в морето и кораба, вълните започнат да ги лашкат наляво надясно, кораба ще се обърне, ще потъне. Дa'у Аллаха мухлисина лахуддин, молят Аллах предани в религията, искрени, с най-голямата искреност, която са способни. Я Раби, спаси ни, ако ни спасиш, на сушата ще вярваме. В момента, в който ги спаси и стъпят на сушата, обръщат се все, но не са го казали. Както е и случая с много хора. Стане някаква беля, нещо му се случи, мъка, трагедия, тежко му е, месец, 2, 3, половин година и след това все едно не е станало нищо. Връща си се по същия път, който си го е вървял преди това. Така че някои хора, субханаллах, няма за тях надежда. Но, алхамдулилlah, моля се на Аллах ние да не сме от тези хора, да си напомняме винаги и да вървим, да се държим заедно, да се подкрепяме в правия път, защото едно от нещата, с които можем да се спасим, е когато се събираме заедно и взаимно се наставляваме за истината и взаимно се наставляваме за търпението, както е в сура Аср: وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, и казва, взаимно се наставляват за религията и взаимно се наставляват за търпението. За истината и за търпението, защото истина без сабър не може да издържим. Без да проявяваме търпение към трудностите, които срещаме, към обидите, към нападките, към изкушенията, към съмненията, иска се устойчивост и сабър и търпение. Без едното, без другото не може. Затова нека молим Аллах субханаху ва та'аля на всеки намаз и на седжде и в дуата да ни дари с правилно разбиране за религията и с устойчивост ес-сабат, да ни затвърди, да ни утвърди върху исламската религия. И Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, той самия е правил тази дуа, казвайки: Я муқаллибал кулуб, сабит қалби аля диник. Ей ти, който преобръщаш сърцата, моля те, затвърди сърцето ми върху своята религия. След като той е молил, какво става за нас? Тази дуа трябва да присъства винаги в нашите молитви, в нашите дуи. Я муқаллибал кулуб,
Себит калби аля диник. Моля Аллах да опрости греховете на нас и на нашите близки и да ни събере заедно в дженнета. Амин. Аллах да е доволен от всички вас. Happy birthday.